Снима ли? Да. Кажете зеле. Зеле. Кажете прас. Свинско. Винско. Гледай да какво е лово. Да, много. Не се вижда. Да, бе, го е пътила. Дека одиш, бре? Тук си наем стая в хижата целогодишно под наем. Купи си направо. Гледам се, там горе, виж го пътя къде минава. Тук изчих мост, как си назовейка. Така тегламе тук по пътя и играем веднага в лево. Тръгвайте, аз снимам филм, ще правим. Сери, бе, ние на много хубаво место се обухме обаче. И са... Верно ли? Перфектни сме, бе. От тук ли сме? Ето тук натам. Ама тръгвайте пред мен, аре, искам да ви снимам. Ма седете малко на куп да се движим, а? И сега дъжд тук вleво през гората, да не излизаме на пътя. комплект да ходим. Само якито му е там, ама. Той ще си го вземе. Ако искате по наследващо верно. Да го изпълним още веднъж. Лаза, да снимам ли клип, защото май да ще изписука това. Я. Снимай, да. Май ще изписука от телефона.
Ето там сме. По-скоро е насам. По-скоро е тук направо си бутаме. Нищо. Ма убаво. Аз съм ел тук и после през гората. Твърде, що отдолу е било по-хубаво, да ме знам и стана. И е направо много добра скора. Ма перфектно. Защото това не може да се местиш и това само да си кажа долу тук. То Дани гарантиш го. О, Абе добре бе, Даниел се качи ли става път код? не знам. Нали? Не е направо. Той ще е най-недоволен. Що бе? Защото ще му е студено стаята. Как така Ето бе? вижте тук са джампимани. Кой си после застанеш? Абе ние с не дойдохме от тук. Добре. Ние преди си минахме. Минали път минахме тук. Ама Ма там беше хубаво. Каране садет Е, от тук трябва. Не, оттам беше по-хубаво. Тук е много кратко. Абе, гледай. Лазар, дай 2000 лева да ходим да една моторна машина от тази друга. Я бе братче бе. Да видиш там какво ще става. Прямо горе на ВО. Е там от среща. На голямото био.